Добре дошли в света на 90-те, където всяка кола беше изкуство на 4 колела. Днес ще разгледаме топ 10 супер коли, които надживяха времето си и продължават да впечатляват феновете по целия свят. Аз съм Никола, а вие сте с Никс Гараж. Пожелавам ви приятно гледане. BMW 850 CSI. Ако 90-те имаха таен агент на 4 колела, това ще да бъде BMW 850 CSI. Елегантен, дискретен и безумно мощен. Тази кола съчетаваше лукса на Гранд Турер с духа на истински супер автомобил. Под дългия капак се криеше 5,6 литров V12 с 380 конски сили, свързан с ръчна 6-степенна скоростна кутия. Да, ръчна. V12 и ръчка. Това не се среща всеки ден. Окачването, управлението и спирачките бяха тунинговани от BMW M дивизията, което прави 850 CSI не просто бърз, луксозен кораб, а истински M8, още преди M8. Технологично беше напред във времето си, с електронно управление, адаптивно окачване и активна задна ос. А дизайнът – остри фарове, скрити под капаци, нисък профил и безвремеви силует. Това не е просто BMW, това е скулптура на скоростта. Днес 850 CSI е рядка находка. Произведени са само около 1500 бройки в целия свят, което я прави търсено бижу сред колекционерите. Не е просто кола, това е икона от златната ера на баварската мощ. Dodge Viper RT10. Добре дошли в света на чистият, нефилтриран американски мускул. Dodge Viper RT10. Това не е просто кола, а автомобилен побойник, роден от безумна идея и 8 литров V10 двигател, разработен съвместно с Lamborghini. Viper-ът няма ABS, няма Traction Control, няма дори и врати в традиционният смисъл. Това, което има, е 400 конски сили, задно предаване и звяр под капака, който реве като разярен динозавър. Забрави за комфорта и лукса. Viper RT10 е суров и безкомпромисен. Това е кола, която не иска да глези, а да те предизвика. Воланът е тежък, педалите твърди, а всяко подаване на газ е като юмрук в гърдите. Кабината е тясна, гореща и шумна. Усещаш всяка вибрация, всяка нотка от двигателя. Това не е автомобил за ежедневието. Това е машина за онези, които искат да усетят шофирането с всичките си сетива. Viper RT10 не е създаден да се харесва на всички. Той е бунтар, създаден в свят на правила, за да ги нарушава. Груб, шумен и неконтролируем. Точно в това е чарът му. Това не е просто спомен от миналото. Това е пулсиращо парче автомобилна история. Истински символ на времето, когато мощността беше всичко, а страхът просто част от играта. Honda NSX. Honda NSX беше шамар в лицето на европейските суперколи, от марка, която никой не очакваше. Японски, надежден и безумно добър за каране, NSX доказа, че не е нужно да струваш цяло състояние, за да бъдеш истински суперкар. Създаден с участието на самият Артьон Сена, NSX беше прецизен като скалпел. Алуминиево шаси, атмосферен V6 VTEC с 280 конски сили и перфектен баланс между окачване и управление. Не беше най-мощният на хартия, но на пътя беше изкуство в движение. Там, където други коли искаха да те плашат, NSX искаше да те усъвършенства. В него имаш усещането, че автомобилът е продължение на теб самия, като ръкавица, ушита по поръчка.
Днес NSX не е просто добре остарял. Той е обичан още повече. Не само защото е рядък, а защото олицетворява златната формула. Чиста механика, без излишни технологии, само ти, колата и завоите. Toyota Supra MK4. Ако има една японска кола от 90-те, която се е превърнала в култ, това без съмнение е Toyota Supra MK4. Не просто заради бързи и яростни. Supra заслужи легендарния си статус със собствената скорост, здравина и тунинг потенциал, който дори и днес е почти безграничен. Под капака и топти митичният 3-литров 2JZ, редови 6-цилиндров турбодвигател с фабрични 280 конски сили. Но истината е, че този мотор издържа над 1000 коня, ако решиш и имаш финансовите средства да го развържеш. Силуетът на Supra е същинска икона. Агресивен за времето си, но все още изключително стилен. Голямо задно крило, ниска стойка и широките линии я правят моментално разпознаваема. Това не е просто спорт на Toyota. Това е машина, която променя правилата на играта, с японска надежност, потенциал на суперкар и характер, който надживя цялото поколение. Днес Supra не просто си заслужава. Тя е мечта, която с времето става все по-недостижима. Истинска легенда на 4 колела. Porsche 911 GT1. Porsche 911 GT1 не е просто поредният спортен автомобил. Той е състезателен болид, пригоден за пътя. Създаден да доминира в легендарното състезание Le Mans, GT1 носи същата технология, скорост и дух на пистата директно на асфалта. Под капакът му се крие 3,2 литров турбобоксер двигател с около 600 конски сили. Изключителна мощ за кола, която можеш да караш и по улицата. Аеродинамичният дизайн и лекото карбоново шаси правят тази машина изключително бърза и прецизна. Но това не е кола за всеки. Производството е ограничено до малко над 20 бройки, което я превръща в истинска рядкост и съкровище за колекционерите. Porsche 911 GT1 е връзката между състезанието и пътя, между суровата скорост и прецизността на инженерството. Той доказва, че 90-те са били време, когато границите на суперавтомобилите са били измествани смело и без компромиси. Bugatti EB110. Bugatti EB110 е колата, която върна легендарното име Bugatti обратно на картата. Представен през 1991 година, този суперавтомобил беше инженерно чудо, далеч пред времето си. Под капакът работи 3,5 литров V12 с 4 турбини, който произвеждаше 553 конски сили в стандартната версия и над 600 конски сили в моделът SS. Ускорението от 0 до 100 км в час за малко над 3 секунди и максимална скорост на 340 км в час превърнаха EB110 в един от най-бързите автомобили на планетата. Иновациите не спират до двигателя. EB110 имаше карбоново шаси, задвижване на 4-те колела и активна аеродинамика. Това беше комбинация от технологии, която дори съперниците от Ферари и Ламборгини гледаха с респект. Въпреки невероятните си качества, EB110 излезе в момент на финансова криза и производството остана ограничено – около 130 коли. Това обаче го прави по-желан днес. Bugatti EB110 не беше просто супер колата на 90-те. Той беше предвестник на новата ера на свръхмощните автомобили и до днес остава истинска икона
на инженерната смелост. Jaguar XJ220. Jaguar XJ220 е кола, която изглежда сякаш е дошла от бъдещето. Когато беше представен през 1992 година, той моментално се превърна в сензация, не само заради агресивният си дизайн, но и заради обещаната скорост. Под капакът му работеше 3,5 литров V6 с двойно турбо и 542 конски сили. Двигател, който можеше да изстреля XJ220 до 100 км в час за само 3,6 секунди. А максималната скорост от 349 км в час го направи най-бързият сериен автомобил в света по това време. Името му идва от целта на инженерите – 220 миля в час или 354 км в час. Макар че официално не успя да достигне тази цифра, XJ220 доказва, че Jaguar може да създаде истински супер автомобил от световна класа. Произведени са малко над 280 броя, което прави този модел рядък и още по-желан днес. XJ220 не е просто кола. Той е символ на амбицията на 90-те, когато производителите се надпреварваха да чупят рекорди и да изпреварват времето. Lamborghini Diablo. Lamborghini Diablo е колата, която дефинира 90-те за суперколите. Дива, агресивна и напълно безкомпромисна. Самото име Diablo, което означава дявол, перфектно описва характера й. Под капакът се крие 5,7 литров атмосферен V12 двигател с 485 конски сили, който изстрелва автомобила до над 320 км в час. Първото Lamborghini, което официално преминава тази граница. Звукът на този двигател е нещото, което трудно може да се забрави. Истински симфоничен рев на дявола. Diablo комбинираше екстремен дизайн с отварящи се нагоре врати. Запазената марка на Lamborghini. Diablo не предлага уют, а адреналин. Всяко завъртане на ключа напомня, че си тук за да укротиш дявола. Произведен в различни версии през десетилетието, Diablo остана икона. Не заради удобството или практичността си, а заради това, че беше най-чистото въплъщение на суперкар мечтата. Днес Diablo е повече от кола. Той е жива легенда от ерата, в която Lamborghini беше символ на лудостта, смелостта и абсолютната страст към скоростта. Ferrari F50. Ferrari F50 е най-близкото, което можеш да имаш до истински болид от Формула 1, но за улицата. Представен през 1995 година, той беше създаден, за да отпразнува 50 годишнината на Ферари и да покаже на света как изглежда чистата италианска страст към скоростта. Под капакът работи 4,7 литров V12 с 520 конски сили. Двигател, произлязал директно от Формула 1 технологията на Скудерия. Той достига до 8000 оборота и реве като истински състезателен прототип от Le Mans. Карусерията е изцяло от карбон, окачването е състезателно, а интериорът суров и минималистичен. Тук няма нищо излишно, защото всяко нещо е подчинено на едно – максималното усещане зад волана. Произведени са само 349 бройки, което прави F50 изключителна рядкост. Но истинската му стойност е в начинът, по който се шофира. Няма електронни системи, няма автоматична скоростна кутия. Само ти, воланът, скоростният лост и един от най-бруталните V12 създавани някога. Ferrari F50 не е просто кола от 90-те. Това е урок по чисто необуздано шофьорско изкуство,
който днес е по-ценен от всякога. McLaren F1. McLaren F1 е автомобил, който промени представите за това какво може да бъде една супер кола. Представен през 1992 година, той беше създаден с една цел – да бъде най-добрият автомобил в света. И успя. Под капакът е поставен 6,1 литров атмосферен V12 от BMW, който развива 618 конски сили и позволява на колата да достигне 386 км в час. Рекорд за серийна машина, който остана ненадминат почти десетилетие. Инженерната му философия е гениална. Карбонов монокок, минимално тегло и аеродинамика, изпреварила времето си. А най-забележителното – 3-местна подредба на седалките, с водача в центъра, като в изтребител. McLaren F1 е рядкост. Произведени са само 106 броя, включително състезателните версии. Днес той е един от най-желаните и скъпи автомобили в света, като цената му на търг надхвърля $20 милиона, а някои екземпляри са продадени дори за повече от 25 милиона. Това не е просто кола от 90-те. Това е легенда, мит и жива икона, която показва на целия свят как изглежда съвършенството на 4 колела. Тези супер коли от 90-те не са просто машини. Те са символ на страст, амбиция и иновации. Те ни напомнят за време, когато автомобилите бяха сурови, чисти и истински, без излишни технологии, които да ги контролират. От BMW 850 CSI до McLaren F1, всяка кола има своят характер, история и причина да бъде запомнена. Ако видеото ви е харесало, натиснете лайк, абонирайте се и споделете вашите любими супер коли от тази легендарна епоха, защото тези автомобили заслужават да бъдат помнени. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Никола, а вие бяхте с Никс Гараж. Ще се видим в следващото видео.